подкрепена само от една напречна лайсна. В профил прави впечатление динамичния силует и липсата на втора колона в остъклението. Благодарение на панорамния покрив в купето е чисто, светло и приятно. При оформянето на интериора дизайнерите са получили пълна свобода за разгръщане на своите идеи. Заложили са на набук, алуминий, благородна дървесина и опушено стъкло. Седалките са самостоятелни и се разделят от стабилна централна конзола, която пресича цялото купе. В купето е монтиран хладилник за шампанско и други напитки, а в багажника специални места са отредени на дигитална камера и 2 бинокъла. Mercedes Fascination се задвижва с 2,2 литров 4-цилиндров турбодизел с мощност 204 конски сили. Според производителите дава среден разход от 7,2 литра на 100 км. Концепцията е разработена с Bluetech и технологията AdBlue. Макар да не бе съобщено официално, коментатори твърдят, че тази нова концепция е произведена на нова платформа, която за първи път ще бъде произвеждана серийно със следващото поколение на седана E-клас, който трябва да се появи през септември 2009 година. Концепцията е разработена за 4 пътници, разположени в 4 отделни кресла. Отделението за багажа е доста голямо. В интериора има много от стила на S-класата. По отношение на класифицирането като спортно комби, вероятно това е най-точното за момента определение. Fascination е по-дълъг от хетчбек и е малко снижен. Съществува и един европейски жаргон, който нарича точно тези автомобили Shooting Brake. Определено студията е много интересен хибриден модел, като тук под думата хибриден не трябва да разбираме задвижваща система, а модел, който съвмества между CLK и E-класата. На CLK дълго време се гледаше като на своеобразна купе версия на E-класата, въпреки че всъщност е базирана на платформата на C-класата. Говори се, че новият CLK ще ползва същата платформа като на E-класата, а може и да споделя някои от добре познатите и двигатели. Това почти сигурно включва предстоящата хибридна система Bluetech, планирана за 2010 година. Производителят предвижда да пусне на пазара не повече от 5000 бройки. Продажбите им трябва да стартират в Европа още през настоящата година. Неофициално се твърди, че базовата версия ще струва около 41 000 евро. Столицата за първи път официалните вносители на германската марка показаха новата лимузина А6. Пред приятели, колеги, клиенти и журналисти се състоя премиерата на шестицата, която отново бе охарактеризирана като моделът на успеха и то с пълно основание. В Инголщат обновиха линията на пълноразмерния си модел Audi A6. Вече производителят добавя още по-мощни двигатели към съществуващите